valea. Am mai ima și ea. E sărbite sferica perul de frumos. E astugai starvac naște troianță. Da, este sesia noastră tehnică, da, este. В Йоко Костя, Варна минават всички музикални групи на България. Много, много има, много. Бе, ти само като гледаш България, търси таланти, за какво става въпрос. Те хората ни гледат цял свят, викат, вие тук всеки ли талант да се чуват тук. Там, че гърми в микрофоните. Паметници. Викам му черен мрамор. Той вика, черен мрамор няма, това е гранит. Няма му черен мрамор. Мрамор, вика си един.
Благодарим ви! Което аз съм, с които аз съм свирил, казвам го откровено, а и поне тук за реално мисля, че човек се справя много добре. Соло ще имам да правим, нали сте? И сега, последното парче от тази част на проекта, защото има следващата част на проекта, последното парче от тази част на проекта се казва Ново пет, както ми се казва групата, мога да гледам